Какво имаш? Uno, due, tre. Едно, две, три имаш. Музичка. Музичка. А това какво е другото? Супичка. Какво ще правиш? Ще вечеряш? Самолет. Самолет. Самолета минава така. Ето да. Искам кара такъв самолет. Искаш? Какво искаш, тате? Самолет. Искам такъв самолет да кара. Добре, тате, само да искаш. Да. Ще завършиш училището за самолети, за пилоти и ще станеш, ще караш самолет. Ще ни караш. Казва, че ти трябва нещо да Не студено говорим за нещо за почистване на бубите от ногтите, че се оплача да бъде да ножичка, не можа да разбера. Оказа, че баба купи нова. И аз към хубава, баба няма парички. А той ми казва, ще вземем от бара парички. Аз му казвам, като ги взема, трябва да дам на баба. Тая маса, погледна ли си тя пак наклонена да му се изсипи супата всеки? Да. Добре ли? Що е така наклонена? Не знам, така се спи. Искам да ти кажа, че ние... И той ми казва, ще вземем парички от бара и ще ги дадем на баба. Аз към всичките няма да оставя малко за мен да си купя нещо. Малко. Касичката? Сега ще спя на биричка, на спокойствие, сега се прибирам от работа. Искам да ти Ясно, кажа... тате, няма да я даде. Нато ръзачи. Няма. Няма, така е. Той взе и аз взема своите парички. Папата си иска да се купи една кола. Кола, тате, трябва да ти караш мама да ти даде касичката, да ти събираме парички, да си събираш парички. Да. Ама ако не ти даде касичката, тате, няма кола. Не готова. Морковче. Не Слагай тук. Защо не искаш, бе? Морков, бе, тате? Морков е най-вкусното, бе. Тя има ключ, тази касичка, пък аз ключа изобщо не знам къде. Слагай я в супса. Так, ще ти купя, тате, една касичка. Ти ще пиеш ли бюро? Не, Друго трябва да не го видим. спирам. Няма ти да го правиш, така ли? Иска да спира в тази пак. Айде, Петри, Ами ще не ще ги изпържим Искам тогава. вода. Вода и се, баба ще донесе. Добре. Ето, всяка вечер да покажем програмата. Какво ми е станало в живота? Не, да. А и аз малко така. Какво, тате? Не искам да. Не искаш какво? Айде, я Малко, супичка. мамо. Супичка, Ела да тате. пораснеш, мамо, голям мъж. Не яде ли си вече? Не си гладен, така ли? Не. Ела да си свършиш ще капи. Може би после, така ли? Какво става? Каза, че вече не искам. Толкова хубав не може вечерта. Ще седна да си спи с биричката да гледа човек. Ти си ме снимаш? Притесняваш ли се? Да. Не искам. Тя снимам, тя се вижда само бирната бутилка. Тя се вижда само бирната бутилка. Кико, ела да си сипеш биричка. Какво мамо ще правиш? Немците така обичат, като им сипваш наливна бира, ама така да се дигне пяната, че чак да се разлее извън чашата. Така най-много ми харесва, като така като им сервираш, направо си... Една иска нова. Тая е чиста, съвсем чиста. Ето. Давай. Защо правиш така? Какво правиш се, тати? Ще обърнеш възглавниците, ще топнеш в супата му. Айде хапни малко супичка, защото иначе няма да имаш сили да играеш. Да. Внимавай, Пати. Пати, служи си джонка, мамо, защото ще си прищипиш дупата, мамо. Столчетата са начупени, напукани, ще влезе една мръвка. Дупето ще влезе между спукането и ще прищипи. Няма. Тя е теничката, тати, слушай. Няма. Тази? Не. Нали тази си слагаш винаги? Не искам.
Добре. И не мога да си обясня, защо го нарича си Джонка, не го нарича главница. Не искам да слагам Джонка. Добре, тати. Това си е нашия начин на казване. Не Не, знам. ясно, вече е голям. Голям си вече. Не. Аз. А кога ще станеш, бе? Хайде, че те чакаме вече. Да. Кога ще ставаш голям? После. Нали знаеш кога те чакаме да ставаш самостоятелен, да започваш работа. Да. Няма само тук да стоиш без да работиш. Искам сиренце. Заповядай. Вкусно ли е? Да. Чакай да те разчистя. Тук какво имаш? Нещо черно имаш. Да. Какво е? Кой е това, бе? Ранка. Рана. Ран, да. После не скъпа. Чакай, искам да седнеш като хората и тогава ще пиеш вода. Седни. Моля те, седни. Ей. Няма. Си мама. Искам стоя така. Тук бери това. Ти братя включа се вика. Не, искам стоя Когато сам се така. избява. Искам Хубаво да се бера. храни. Сега си дам. Бързо ли? Да го направим това дръпче. Дръпчето следиш? Не, ако не ми те намириш, те за току-що купени. Ако да ги мия, нали минават? Не, ако нали минават през огъня. Не ги мия, нали минават през огъня. Само че аз ги правя. На здраве, тати. Да. Не, да. Каза си на здраве. И ти трябва да кажеш на здраве. Ох, бе. М? Да се обадиш на майка ти, нали, че иска да живеят с Патрик. Хайде, тати. Той че да се обадим на баба Шана, искаш? Да. Хайде, дети,